Айде хора, качвайте се, аз и сега ще ви я покажа. Мърша долна. Курва. Проститутка. Мразята ма. Мършо. Тая вечер ти ще спиш у мазута. Ту да не се казвам Гибо Бейбе. Ако не спиш у мазута. Ще спиш у мазута, майка ти да има. Ще спиш у мазута. Колко са? Още малко и стават 1000. Ей сега ще ти покажа, курва. Ей сега ще те покажа. Проклета. Ма, погледни си косата сам. Преди да говориш. Погледни си косата, молята. Тогава говори. Тогава има и думата. Толкова си тъпа, проклета, че направо нямам думи. 1000 човека. Ай, сега ще те покажа. Не се крий. Не се крий. Сега ще те покажа. Ето я. Ето я, хора. Покажи сама, курво. Покажи сама. Покажи са. Покажи са. Виж как са кри. Ма покажи са, майка ти да има. Покажи са. Покажи са, мършо. Виж как кри курвата. Покажи са, ма. Покажи са. Покажи са. Курва нещастна. Айде покажи са. Ей, покажи са, курво. Да ти ба майката, да ти ба мърша курва Ариана Гранде. Крий са под юргана. Да ни я видите каква е грозна. Ей тая, проклетата в устата да й сера. Да, крий са курвата, крий са. Да не я видите. Колко, що за стока е. Много известна. Ариана Гранде. Да ти еба на майка ти путката е. Курвей.